Добър вечер. Утре се очаква заоблачаване, но почти без валежи. Увеличението на облачността вече започна на запад и до сутринта ще обхване цялата страна. През деня ще е облачно, но приятно. Към края на деня облаците ще започнат да намаляват. След обед показанията на термометрите ще достигат от 24 до 28 градуса, по Черноморието 24-26 градуса. Облаците там ще са по-плътни по южното крайбрежие. Температурата на водата е от 21 до 24 градуса. Вълнението ще е слабо. Бризът след обед ще се усили, което ще прави условията за ветроходни спортове отлични. В планините ще е облачно, но със слаб южен вятър. В късния следобед в Рило-Родопския масив са възможни слаби валежи. За облачаването в утрешния ден се дължи на вихър, който преминава през Южните Балкани. Той ще донесе бури с грамотевици в Италия, Гърция и силен вятър по Централното Средиземноморие. Във вторник у нас ще е предимно слънчево и топло. В сряда преди обед ще е хладно, но след обед ще се затопли и облаците ще намалеят. В четвъртък ще има и облаци и краткотрайни валежи. В източна България и на север от планините ще духа топъл южен вятър. В петък и събота ще е хладно и ветровито през първия ден с превалявания. Въпреки облаците, звезди ще изгреят в къщата на Big Brother точно в 20 часа. От мен приятно гледане!